Колебайте се каква мивка да изберете. Единично корито или мивка с отседник плод. Аз ще ви помогна в това видео при избора. Когато кухнята е малка, бих съветвал мивката да бъде с единично корито. Защо? Защото да ви остане място, където да режете плодове и зеленчуци или да сложите една кафемашина. Ако кухнята е голяма, може да си сложите и мивка с плод. Относно коритото, по-малко корито или по-голямо, това също зависи от шкафа, в който ще поставите мивката. Бих съветвал по-голямо корито, ще е по-удобно за тавичка да измиете от фурната, която ще ви помогне. А пък може и да не си слагате мивка, защото имате съдомиялна. Но кухня без мивка няма.